Здравейте, приятелчета! Благодаря ви, че избрахте да гледате това видео в моя канал. Днес ще ви покажа ето тази спортна гривна, tracking гривна, Activity Watch, както се нарича, на марката Well Neo. Това е марка подобна на Delimano, например. Продава се на същите места, където се продават продукти на Delimano. Цената в момента е сензационните 4,90 лева. Т.е. за под 5 лева вчера си купих една такава Activity гривна и сега ще ви покажа за какво всъщност става въпрос, как се представя тя, какви функционалности предоставя и ще я тествам в реално време. Навън една от функциите е да брои крачките, стъпките. Разбира се, основна, базова функция за всеки един тракър под формата на часовник или на такъв тип гривна. Така че ще тествам с Apple Watch, с още един смарт часовник китайски и с тази гривна едновременно да видя кое устройство, какъв брой крачки ще покаже в крайна сметка и да видим дали информацията е коректна и може да се разчита на нея. Така че първо започваме с анбоксинг, да видим какво получаваме в тази кутия на цена от 4 лева и 90 стотинки. И след това идва време за интересната част, както обичам да казвам, реалния тест на съответното устройство. Определено изглежда странно, предполагам с толкова устройство по ръцете си. 5 в 1 Activity Watch Well Neo, моделът е L001. 5 в 1, защото е, ето тук виждаме часовник, отчита изгорени калории, предполагам, брои крачките и време на активност, спортна дейност, която сте извършили, предполагам. Това петото нещо, също подобно на крачки, стъпки, не съм сигурен какво е, но ще разберем. Интересното тук е, че гривната изглежда по този начин. Не използва Bluetooth, не използва мобилно устройство, не използва мобилно приложение, а работи, да видим сега как ще го видите, ето тук, огледално ми обаче, използва една обикновена батерия LR41, сменяема, когато дойде време, просто я подменяте и продължавате да си използвате гривната. Доста интересна концепция за хора, които не искат всеки ден да си зареждат часовника или ако не е Apple Watch, може би малко по-рядко, което е окей. Не иска да занимава с мобилни приложения, не се справя добре с мобилния си телефон и какви ли не други причини. Тази гривна изглежда като страхотен вариант. Първо, че е супер, супер ефтина, в смисъл за 5 лева. И второ, изглежда много практична, но да видим пък дали замерванията, информацията, която предоставя всъщност са акуратни. Добре, твърде голямо встъпление, започваме. Well Neo 5 в 1 Activity Watch, всъщност това е гривна, модел L001. Виждате го тук. Приятна кутия, напълно обикновена, стандартна, картонена, с прозрачно прозорче отпред, където да видим какъв всъщност е продукт. Така, ами отварям я, няма някакъв предпазен стикер от никъде. Просто, ето така се отваря. И ето тук вътре е гривничката. Гривната. Пише нещо на нея. Всъщност 23.09, това е часът. Странно е, че работи. Предполагам, очаквах да има нещо като за изтегляне, освобождаване на защитата от батерията и тогава чак да започне да работи, защото така не знам колко време работи в магазина. Все пак с батерия за часовник, колкото да е работила, такъв тип устройство ще издържи супер дълго режим на работа. Инструкциите са на английски. Тук няма инструкции на български език, доколкото виждам. Да видим какво всъщност се показва. Може да се извади дисплей устройството, всъщност самото устройство може да се извади от гривната и да се използва в някаква друга гривна, предполагам. Ето как се случва това. Настройване на часа, брой крачки, измината дистанция. Номер 4 изгорени калории, номер 5 дейности. И това всъщност са 5-те функции 5 в 1. Тук са предупреждения, стандартни неща. Ако искате, сложете видеото на пауза и си прегледайте това, което искате да разберете от инструкциите. Те са на английски. Странно е, имаме продукт без никаква информация на български, от никъде. Което е странно, че такова нещо се продава в България. Мислях, че всяко нещо трябва да има инструкция на български, както и да е, едва ли е нещо сложно. Добре, първо ще опитам да сверя
часа тук, не 23.10, с бутона, всъщност ето ви е тук в инструкциите. Сваряване на часа, наснете бутона SET за 2 секунди, часът ще започне да примигва, след това си избираме 24 или 12 часов формат, бутона MODE, след като изберем това натискаме SET, MODE, SET, MODE, обзето редуваме двата бутона. Добре, да видим. Така, 24 часа, избирам с бутона MODE, всъщност променям бутона MODE, избирам с бутона SET. Добре, часът е 14.41. Става ли се задържане? Не. Трябва да натиснете бутона 14 пъти. Тук първият отзив, който мога да дам е, че бутоните са доста твърди за натискане, трудно се натискат, което от една страна е добре, защото това е спортна гривна. Важно е да отбележа и... Доста трудничко става, да. Важно е да отбележа и, че гривната не е водоустойчива. Заболяваме пръста от натискане на този бутон. Много е твърд. И някакси остър. 14 и 42 предполагам вече е станало. Добре, бутона SET. Ох, добре, настроих гривната. Сега, бутона MODE. Това, предполагам си някакви изминати крачки, 41746. Искам да възстановя всичко. Това се е нулирането, става с бутона SET. Добре, 0. 1. Не виждам всъщност в какъв режим съм. Тук всъщност горе, не знам дали ще видите, пише КМ, т.е. това е дистанцията, изминатите километри. Това с изгорените калории също много малко изписва какао. Времето на активност 2 секунди е това, предполагам. И часът. Добре. Ами това е гривната, гумена. Приятна е на допир, комфортна. Ето как става самото закачване, закрепването на ръката. По метода на Apple Watch, всъщност, доколкото виждам, имате различни дупки и когато си изберете някоя, защипвате гривната там на нея. Така че, да видим сега, всъщност, моята ръка е много далеч от някаква дебела и ще трябва да я закопчая максимум на втората дупка, т.е. остават още две. Ако имате някаква по-дебела ръка, тази гривна определено не е за вас. Как ще стане сега? Да. Ето, готово, закрепена е. И ето как изглежда гривната на ръката ми. Ето как изглежда спрямо Apple Watch, например. И още нещо. Понеже на сайта пише, че размера на екрана е 1,2 на 2,1 см. Но в реалност, за съжаление, далеч не е така. И аз реших да измеря това нещо. Метърът ми от IKEA е малко странен, но виждаме в дължина 1,6 сантиметра, не 2,1. И в ширина или дълбочина на екрана 6 мм на половина от 1,2, което е описано. Ако беше 1,2 сантиметра, щеше да е ето това цялото нещо дисплей, а то съвсем не е, ако информацията беше коректна. И сега заедно с нея, с Apple Watch ми и с този часовник, на който също съм снимал видео ревю, може да го видите горе в дясно, сега ще ви излезе линк. Ще направя след малко една разходка, за да видя броя крачки, които всяко едно от тези устройства ще отчете, така че след малко продължаваме. Добре, определено изглежда странно, предполагам с толкова устройства по ръцете си, но както се казва, това са рисковете на професията, след малко ще видим резултата. И сега интересната част, ето тук съм си написал първоначалните показания на всяко от устройствата, за да извадя сега от тях всъщност от показанията в момента. Сега започвам да гледам какво са отчели трите устройства, които носех навън. 983 крачки на Apple Watch-а.
тук на sit-loss часовника. Добре. Тук 444 крачки. И тук на гривната, с еднократно натискане на бутона Mode, 24. Половин километър, 24. Това е странно. Ще направя една разходка 100 метра, само с гривната, за да видим дали ще стане 124 или 125. Всъщност, това е нещо като кръчкомер. 33, 36, 38. Добре, ще направя едни 100 крачки сега и да видим какво ще покаже. Ами, трудно е да се правят по-дълги разходки при 40 градуса навън, но сега, от чудо, имам 2 гривни всъщност. Две еднакви гривни, които имат и своята разлика. След като направих още 100 метра, още 100 крачки всъщност разходка, при 24 предишно показание, сега тук очаквам да пише 124. Пише всъщност 65. Това е другата гривна, която имам, същата, която има своята разлика. Първо, показва 116 крачки, 117, но бутоните се натискат много по-лесно, може би чувате. Чувате, че има штрак, докато тези тук са доста по-трудно, граничещо с невъзможното да се натиснат. Могат, разбира се, не е невъзможно, но е доста по-неприятно натискането. Така че тук крачките бяха отброени на едната гривна много по-точно, отколкото на другата. И двете работеха вътре в кутията, което доста странно. Двете имаха доста хиляди отчетени крачки, но предвид, че при всяко потрепване и движение се отчита крачка, това не е странно при транспортиране и така нататък. Но гривна за 5 лева няма и 5, за 4,90. Общо взето получавате това, което плащате. 2 гривни трябва да разчитате на късмета си, да ви се падне по работеща такава. Ами това беше видеото, това беше ревюто на Well Neo, часовникът на Делимано и така нататък. Надявам се ви е било полезно, надявам се ви е било също интересно, динамично. Ако беше така, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Ако имате пък въпроси, отдолу в коментарите ги очаквам. Благодаря ви за гледането още веднъж и до скоро.